представим с госпожа Дончева поемата "Прокуден син". Бих искал да благодаря на всички, че днес сте тук и уважихте нашето тържество. Искам да благодаря на председателя на читалището и секретар библиотекарка Искра Илиева и Палма Димитрова за това, че дават път на нас, младите, да се изявяваме на тези тържества. Благодаря на фолклорната група на село Железна, които никога не ни отказаха участие и винаги подготвиха тези златни песни тук за тържествата. Благодаря и на децата, които се докоснаха до душата на Лика Рачин и научиха всички тези стихотворения. Пожелавам на всички да сте живи и здрави след 10 години, на 100 годишнината от рождението на Лика Рачин, пак да се съберем тук и да направим още по-голямо тържество. И като за край искам да допълня, че ако има сила, ако има дух на Лика Рачин, който може да ни види в този момент, било то от небето, било тук сред нас някъде, било то от близките гробища, той би бил усмихнат така, както на тази снимка, защото той би бил горд с всички вас за това, че уважихте хората, които се жертваха за по-добър живот и за свобода. Прокуден син. Кад вихър понесени, от село на село се щурят кръвници, фашисти и търсят плячка. Грабят, обират те с кучета людски, но не всегда успяват. Вчера в Чипровци, а днес тук в Железна, моето родно селце. Трябва ми мас, с нужен съм им бил, но да ме извините, не ще ме хванете. От рождение си 9 незгоди съм се калил, а слънцето отдавна се е скрило зад върховете на гордия Балкан. Гъст мрак покрива цялото село, пощипва студът, прониква до костите чак. Празник е, 21 януари, бабин ден. И музиката свири, свири и аз нея, защото съм нейн и тя е моя. Мегданът е пълен с хора, деца, баби, играят, викат. Иху, иха-ха. А в той време глас дочувам, който ми казва: слушай, Илия, приятел те вика, тебе търси, иска да се видите. Хей, доле оня, под офицера, с настръхналите коси. А зад гърба ми друг глас се обажда, друг, да, по-благ, по-другарски. Бягай, Илия, по-скоро бягай, човече. Това бе гласът на народа. И хупвам да бягам, захвърляйки кларинета, оставяйки зад мене баща, майка и си. Довиждане, казах и мислено, а в ума ми мисъл черна като въглен тлей. Мисъл страшна, че може би жив ще е да ме хванат. А тогава какво ще правя? Какво ще стане с мен? Но, да, дори и кожата ми да ударят, пак кучешката ми инквизиция ще изтрая. Пакето и спасение. Ножите в мен. Той е бранически, с надпис дълг и чест. Бранник, ще видим. Единственото избавление сега е в него. Към сърцето, раз и готово. Какво толкова си има да му мисля? До брег съм близо, до гробищата селски. От тук, рекох си, ще наблюдавам какво става вкъщи. А долу фашистките кучета, като пощорели, тичат по улиците с запалени фенери. Штракат карабини, пистолети, шмайзери навред. Вяга народът панически и музиката спря да свири. Само тези гласове се чуват нощта. Стой! Не мърдай! Горе ръцете! Напред! Грешка! Марш! Помислихме те за Илия. Като луди политат към варварите към дома. От всички страни го обграждат с войска. Да не би там нейде да съм се скрил. Но не слепци. Мозъкът си още не съм изпил. А майчицата моя, горката моя майчица. О, ужас! О, ужас! Аз си виждам как се гърчи рухнала върху кревата, мъвейки тихо. Синко Илия, чедо мое, де си в този час? Далеч ли си от ръцете на палача? Лико, чедо едничко. Едничък и бях аз, едничък на майка и на баща, без брат и сестрица, без брат, а брат аз имах и ето го тук наблизо е неговия гроб. Но как ще отида до него? Тръгвам не прав, а пълзя. И ето ме на гроба на брат ми Данко. И от душа, тихичко без думи казвам: чуваш ли, братко, как пъшка робът? И спирам. Не знам защо, но повече не можах нищо да кажа. И тогава друг рето думи мълвя. Името на твоята светла памет за сълзите на
мами си пъшкащи. Под робството на фашизма аз не ще пожаля живота си. И знай, братко, знай, че ще отмъстя. Но я виж, обграждат цялото село, пак аз съм сам. Толкова близо, почти до него. И как ще се промъкна още стотина крачки, когато кръпа снегът? И пълзя в снега, и вървя със страх срещу въоръжения вражи пост. Страх. От що? Пред смъртта. Ха-ха. Че затули разкопчал съм балтона, затули съм насочил ножа срещу гърдите, за да се плаша от смъртта. Не смъртта, а живота ме плаши. Но я виж униформено куче, там се мярка като побесняло тича. Да застане при мен. Ето изход. Мушкам се в капините в снега, минути, 5-10, тъй престоях там. Не помня, но знам, че добре ми бе. Не почувствах студ, дори мисля малко се проспах, а в жилите ми кръвта кипи. Но чувам друг камион бръмчи, нови палачи пристигат. За мене идват. Тъй си мисля аз. Тръгвам прав разтворени гърди с нож в ръка. Но ето, че навлизам в гората и никой не вика вече: не мърдай, стой! Гората, казвам, ще спаси и мен от гнусната твар на Хитлеровия ярем. Гората, моят стар блян, ще ме направи суров в борбата кален. И навлизам дълбоко в нея, без страх, дори и с гордост. На Ботев песента ще пея сега. О, Ботев, мой гениален пътеводител! Ти, тиранино, наш велик учител, който ни научи как да се мре за свобода. Но виж, звяр кръвожаден иде насреща. Вълк единак, дебел и грамаден. Изръмжа, после приклекна в снега. Но ела, приятелю, казах му, ти вече си мой брат. И той сякаш ме разбра, отмести се в страни и аз минах напред. А зимната фортуна свиреше страшно. Пищи и снежни преспи вей. И Балканът, що се издига там високо. И той тъй страшно като ранен лъв реве. О, да, не, той не реве, а зове. Балканът, гората ги зоват за бой, за сметки от плата. И всички огнетени ще приютива своите пазви и оттам задружно чрез борба въоръжена ще смажем фашистския звяр. Защото в това е изцелението на народите и ще възтържествува желания живот, жадуван и обичан.